Шо биде? Ние тръгнаваме с цел. Не, с джипо. И стигнаваме. Да идеме на много голям снег. Ягола с него. Тръгнаваме до... Добро, не е с него, ще се гледа това шостова. Не, много е. Снег до колена. Това не е превода. Да. Тръгнаваме... Видейте колко видейте! Как е коленото? Опа! Опа! Чекай. Машината дойде, ама ние блокираваме. Ке видя тази машина. Блокираваме. Ей, толкова. Да направим вътре напред, а? Айде, опа. Доскок. Доскок. Чекай, аз да си стебам с телефон, с камерата. Опа! Чекай. И ке дадат нов. Дупката до дека. Давай, давай. Не се подигравай. Дай снимай. Имаш милионче. Ой, снимай сега ти. Факи. Опа. Дръж. Айде, чаче. Поздрав. Чекай да те фатимо. Окей, шотва, плиз. По-малко лекът се знае. Ясно бе. Ама не, нещо се появи, плиз конект. Как няма се поява, без батерия остане. И сега окей, така ли? Чекай, дай. Ай, окей. Добре. Айде, доста е. Доста е, ако няма да зачува. Доста е.